Здравейте, приятели на Gameplay България, аз съм Жоро, а това е следващият епизод на Как се прави. В този епизод смятам да ви покажа как да играете FIFA 11 онлайн, понеже доста хора още не знаят, мисля, че ще бъде полезно като цяло. Урокът ще бъде доста кратък и наистина е елементарно като цяло да се направи цялата философия и магия и какво ни трябва. Естествено, трябва да влезнем първо в Google и да напишем Game Ranger. Gameplay BG. Излиза на първо място. Както и да е. Game Ranger. И ето тук първият сайт. GameRanger.com. Game Ranger. Play your friends online. Така. Влизаме в сайтът, който е доста упростен, виждате. И има над 500 игри, които може да играете мултиплеер. Цъкаме на Download Game Ranger. Сваляме го. И съответно си го инсталирате. Мисля, че беше, когато го пуснете да се инсталира, да ви попита дали имате акаунт. Вие съответно ще кажете, че нямате, естествено, понеже иначе няма как да се свържите без потребителско име и парола. Създавате си ACC-то и след това просто записвате на някакъв лист или просто помните какво сте въвели като парола и като име и си влизате в акаунта през това. През тези регистрационни данни. Ето виждаме, цъкаме на Games. Виждате 667 игри се поддържат за PC. За Mac към 200 горе-долу. И Cross Platforms тук 33. Виждате, има огромно разнообразие. Може да се играят почти всички Need for Speed. Тук друго нещо по-известно. Нагоре Call of Duty би трябвало да е тук някъде. Да, виждате новия Tom Clancy, Grid и много други. Така, аз вече съм инсталирал самата програма. О, боже, пак ли тук тези простоти. Ето Game Ranger. Нека стартираме. Виждате, зарежда. И ето така изглежда самата програма. Като цяло има някои опции, които биха ви помогнали. Примерно, поне сега, когато пуснете самата програма, ще започнете тук да ви изкачат едни известия, които еди кой си отвори остава на еди коя си игра. Извинете, ще се видим след това. Не. Колегата Меро звънна. Ще ми извинявате. И ето сега. Тук това прозорче, по-точно правоъгълниче, цъкаме на него и избираме примерно или всички игри, така ще видим абсолютно всички игри, които са достъпни и всички стаи, или просто когато дадем на My Games, това означава, че засича само нашите игри, които имаме инсталирани на компютъра, които са валидни и достъпни за игра в мултиплеер режим. Така, виждате в момента 78 от 617 стаи. Как става сега цялата философия? Аз преди тук играя FIFA с колегите. Както знаете, с DNF имаме такава поредица, която се води така не много нечесто, но това е съвсем друг въпрос. И примерно, искаме да направим стая. Как става? Цъкаме тук на хост. Можем да играем до 10 човека, т.е. до 5 в 5. Избирате игра. Пишете име и вече ако наистина искате да сте 4 човека, които само се познавате, съответно въвеждате някаква парола и влизате чрез паролата. Може да позволите само на приятели да се свързват към вас и тук да позволите само златни и сребърни акаунти. Понеже ние в момента сме бронз акаунт и цъкаме ОК. Стаята се сортира, тук са хората, можем да кикваме, съответно когато цъкнем на юзера и кик юзер. Ние не можем да си кикнем, понеже сме, както знаете, администратори. Тук може да се променят настройките и така нататък. Когато всичко е готово, просто цъкаме старт и играта започва. А ако искате да се присъедините, просто идвате и цъкате Join. Обаче ние не можем да се свържим към тази. Ето виждате Join и влизаме в стаята. Общо взето това е. Надявам се да ви беше полезно и така, добре изразено, понеже доста хора не си напитаха как става номера.
Това съответно не е само за FIFA 11, още веднъж казвам. Виждате колко много игри се поддържаха. А именно може да ги видите отново в сайта на Game Ranger, когато тъкнете на Games, с цялото заглавие. За по-бързо търсене Ctrl F и пишете името на играта. То ще ви се покаже, ако е валидно. И това беше от мен, Жоро. Надявам се отново да съм ви бил полезен. Гласувайте, коментирайте и не забравяйте да се абонирате.